За мен беше една приятна изненада, че видях толкова добри млади певци, които всъщност са бъдещето на българската популярна музика. И ме радва, че има такива самородни бисери, които с диаманти, да ги наречем, които с малка шлифовка ще постигнат едно свое завидно място на голямата сцена. Имаше много интересни изпълнители, много интересни песни. И смятам, че международните журита за песен и за изпълнители и този път бяха обективни и тези, които заслужиха наградите, ги получи. Смятам, че за Варна е въпрос на престиж да има този фестивал, който се провежда за 14-ти път. И виждам, че от година на година той става все по-широкомащабен и действително със всяка следваща година има все повече и повече нови истински дарования, нови открития. Хубаво е, че млади изпълнители стъпват на тази международна сцена и съм сигурна, че за тях това ще бъде един успешен старт. Доволна съм, че и тази година бях тук, защото за мен това е едно обогатяване и едно сравняване на модните тенденции в целия свят. Вече 9-та година следя фестивала Откритие и мога да кажа, че идвам винаги с голямо удоволствие тук. Фестивалът е наистина на високо ниво. След отмирането на Златния Торфей, смятам, че Откритие е фестивалът, който достойно представя България пред света. Аз съм президент на музикалната асоциация Артисти без граници в Германия и съм член на международното жури на Откритие. Много съм щастлив да бъда тук във Варна, защото това е много красив град и хората са усмихнати. Мисля, че тази година ще е много трудно да се избере най-добрият, защото има много добри певци. За трети път съм на фестивала Откритие и съм щастлив, че мога да водя млади таланти от Полша тук. Фестивалът тази година много ми хареса и мисля, че от година на година той става все по-добър. Здравей, Варна! Аз съм Корина Войко и съм от Румъния. Продуцент съм в националната румънска телевизия. Идвам тук за 7-ми път и съм много щастлива да бъда на вашия международен фестивал. Този фестивал беше много силен като изпълнители и да ви кажа, той беше наистина откритие. И за членове на журито беше много сложно да определят победител в този фестивал. Всеки конкурс е изпит. Всеки конкурс е едно изпитание. И това е откритие, наистина. Трябва да си откриеш в себе си такива качества, които после ще помогнат в други конкурси. Надявам се, че този конкурс дал на участници на фестивала едни емоции, които ще ги помнят като първи емоции от една сериозна изява. Бих искала хората да знаят за мен, че вярвам в надеждата, любовта и живота. Затова са и всички мои песни. Бих искала да видя повече надежда и любов по света. Не знаех много за фестивала преди да дойда тук. За България знаех от моята вокална педагожка, която е българка и ми е разказвала много за Варна и за София. Много съм щастлива да бъда тук в тази красива страна и се чувствам приятно. Срещнах много приятни българи и хора от различни страни, като Казахстан, Австралия, Испания. Просто е чудесно. В Румъния аз съм известен изпълнител. 5 години бях в група, от една година съм соло изпълнител. Тази година фестивалът е на много високо ниво. Последните 2-3 години чуваме невероятни отзиви и особено тази година има страхотна конкуренция, което е много добре. Предизвиквани. Трудно е да се каже кой ще спечели. Има много добри изпълнители. Ще бъде тежко. Просто ще бъда доволен да се харесам на публиката, да дам всичко от себе си. Нашата музика се изпълнява с акустични инструменти. Тук сме да се запознаем с много нови хора и да направим нови приятелства.